Стабилността е ключов фактор в логистичните операции. Писнало ли ви е от повредени стоки и оплаквания? Използвайте GripSheet, противоплъзгащ междинен лист от хартия за палетизиране на товари. GripSheets се поставят между редовете на палета и го стабилизират в готовност за транспорт. Без значение дали редите палетите ръчно или чрез автоматична палетизираща машина, GripSheet листовете се прилагат без проблем в опаковъчния процес. GripSheet листовете са произведени от рециклирана крафт хартия, а полимерните пъпчици по тях играят роля на пружиниращи вендузи. В доказателство за отговорността към природата, противоплъзгащите консумативи от хартия на Тълпак България са не само рециклирани, но и изцяло рециклируеми. С GripSheets вие не само осигурявате стабилност на товара, а също и едно по-добро бъдеще за нашата планета. Инвестирайте в стабилност, ефективност и устойчивост с противоплъзгащите хартиени листове GripSheet.